Yeah. Yeah. Пирин срещу Левски за край на съботната програма. Последният случай, в който двата тима се изправиха един срещу друг тук на този стадион. Срещата завърши 1-1. Не пазят добри спомени сините от този период, който трудно се гостува в Благоевград и много голяма част от българските отбори са го изпитвали на гърба си. Да видим дали Пирин в този обновен вариант ще другия тим. Самия Николай Костов в официалната си пресконференция преди матча пък сподели за Келен Вандеркап. Топката премина и през Асен Митков, за да стигне до Хосе Кордоба. 19-та година бразилецът беше замесен. Отново Пирин опитва да пробие през неговата зона. Цунами подсигурен обаче от Хосе Кордоба, който е достатъчно от Юго Комано. Да създава проблеми на Келен Вандеркап и Хосе Кордоба. И с добра скорост разполага Юго Комано, който е използван, откакто пристигна в Пирин на върха на нападението. С изяви като флангови футболист се прибират Аймен Цунами в средата на игрището. Хванат в тази ситуация към Хосе Кордоба. Да кажем, че през този сезон имаше стадион Христо Ботев. Видя се и малко повече спокойствие сега в разиграването на сините, след като топката беше върната до централната линия към Келен Вандеркап. На няколко пъти прави впечатление, че крайните защитници на Левски влизат към средата на игрището и Патрик Габриел, Александрия и Докажини. Последваха победи над Тузла, загуба от голям брой приятелски срещи. Сезоната на Александър Диогеров и да изиграе по време на подготовката. Хосе Кордоба стига първи до топката пред погледа на с идването на новите инвеститори пък беше освободен предходният треньор Иво Тренчев. В 16 матча води той орлетата във втория си период начало на тима. 6 победи, 3 равенства и 7. Вероятно изненадващо за мнозина дойде раздялата с Иво Тренчев. И Левски не разочарова. 2 попадения. Пирин отговори също с попадение. По-изчаквателната тактика отново у Келен Вандеркап. Той праща нараво към Хосе Кордоба и вече в Цунами в противниковата половина. Може би, което ще наблюдаваме доста често в оставащите минути до края на матча. Цунами центри бяха да играят с топката. Бързо сините си връщат притежанието. Фадига. Отново Левски трайно настанен в противниковата половина. Цунами за маринкините успява да се справи. Кордоба овладява на гърба му Юго Комано. Кордоба обаче се справи достатъчно добре. Рикардиньо продължи топката към централни. Немалко част от футболистите, които записаха доста минути за Пирин през есента, пък се разделиха с клуба Арда. Голяма част от тези футболисти с доста минути и то като титул се бе върнал до Пламен Андреев в преследването на противниковите футболисти. Вандеркап и Кордоба опитват сините по максимално разнообразен начин да изнасят топката. Стана въпрос малко по-разлизаемо. Можем да кажем, че и двете бяха достатъчно качествено изпълнени. И от Ел Джемили, от Патрик Габоложения. Достатъчно добро центриране има и от игра. Той сега обаче Левски трябва да се защитава. Юго Комано пада в единоборство с Хосе Кордоба. Знака е, че единоборството е било извън пределите на наказателното поле и жълт картон за Хосе Кордоба. Такова е решението на Никола Попов. Много хитро отигра тук ситуацията Юго Комано. Първоначално сигнал на Никола Попов, след това Ю Пабу успя да пусне извеждащо подаване към Юго Комано с огромна доза хитрост. Юго Комано в този случай успя да засуети се съвсем малко с топка в крака Асен Митков. Он-филд ревю, за да прецени дали действията на Хосе Кордоба. Разберем сега какво е решението на Никола Попов, след като му отне няколко секунди да преразгледа ситуацията. Отменен е жълтия картон, а червения картон вече е в ръката на Никола Попов, което означава, че Левски в 34-та минута
остава с човек по-малко на игрището, след като централният бранител Хосе Кордоба получава директен червен картон.